Здравейте, представяме поредният артикул. Това е кухненска мивка от Алпака. Серията е ИЦК D8050PF. Мивката е с външни габарити 80 на 50 см и корито 40 на 40 см, като частта за отседника е 34 см като големина. Отседника е с семпла шарка. Виждате, равномерни набраздения. Коритото е доста голямо и функционално. Мивката идва фабрично разпробита. Ето тук под фабрично заложената тапа има отвор, който естествено вие може да прецените дали да използвате или не. В случай, че смесителят ви е стенен, може да запазите тапата и мивката да се изглежда цяла без отвор. А ако прецените, че ще ползвате стояща кухненска батерия, може да избирате предварително дали мивката да бъде с ляво или дясно корито и според това от кой край да бъде направен отвора за смесителя. Умивалника е с сифон на FI90, което означава, че мивката е съвместима с всички кухненски мелачки, предлагани на българския пазар. Освен това, мивката е комплектована с всичко необходимо за монтажа и експлоатацията. В комплекта са включени сифон, щипки, уплътнение. Ще покажем във вида към преливника. Така че не е необходимо да се закупува нищо допълнително. Ето виждате, в тази част са поставени горната и долната част на сифона, валвидата към преливника, щипките за закрепването на умивалника и уплътнението, което се поставя между мивката и кухненския плот. Умивалникът е произведен от Алпака. Отдолу виждате коритото в случая на пръскан с една бяла пяна, чиято цел е да обешумява умивалника при теча на вода в коритото. Един интересен модел, тъй като външният габарит 80 см е сравнително малък, но в същото време пък има голямо корито и достатъчно голям отседник, така че мивката да бъде доста функционална и полезна при употребата й у дома. За повече информация и възможности за избор посетете gerak.com.